бай. Трябва да се съберем работата и да вървим. Ще обещаваш ли да се видим заедно? Ще обещаваш ли, Оскар? Да. Заповядай, това е за теб. Също за не се буди. Не знае, това да е. Трябва да се пребереш на мама, Александра. Александра, да те говорим. Хайде, да тръгваме. Хайде, скъпи. Майя, яла ли си? А ти? Каква е тази селка? Хайде, тръгвай. Дали ти детската градина? Скъпи. Направо съм разочарована от момчетата, но вече не. Вече не. Такова момче никой не е разочарован. И напоследък денето съм много послушен. Напоследък съм майстор. Добра. Искам и вода. Не, иу. Защо не пи на вода в него? Сигурно за мен е юж от всички. Но е много мило, много сладко. Дори от тебе си? Малко. Хайде да вържим. Хайде, влизай. Какво става тук? Оскар. Какво? Разхождахме се с... Заедно. Беше... Какво става? Къде е Александра? Не знам, ще и се обади да видя дали ще вдигне. Хубаво, бъде се. Чакай. Ало? Имаш нов телефон? Уха! Супер, да гледам, господин Малко. Здравейте, трябва да ви кажа нещо много важно. Трябва да ме заключите. Може да ви изглежда много странно, но трябва да го направите, защото иначе не отговарям за действията си. И трябва да не ме пускаш. Колкото и да викам, колкото и да чукам по вратата, не го прави. Не го прави, колкото и да ударям по вратата. Обещай ми се, няма да... Добре, не слушай. Гледаш телефона си, да бъдеш тук. Направи го бързо. Доскара, сигурна ли си? Направи го, ти казвам. Става. Къде отиваш, ей, Вики? Отворете! Отворете, ви казвам! Чувате ли? Отворете веднага вратата! Отворете, ви казвам! Веднага отворете капаната врата! Отворете! Искам да изляза от тук! Веднага! Отворете! Пари, бяха поговорили да го включим ли? Не, я откъпи, удари ми ще не убие! Откъпи, стана! Отворите! Не чувате ли това е казано, това е казано! Отворите вратата! Веднага! Трябва да я закараме в клиниката. Боже, толкова е страшно. Не знам! Трябва да отворим, чули? Отваряй го! Ще разкажи резултата, я се успокой. Отдаваме да се отиваме на пазар. Не, отиваме да повикаме клиниката. Не, отиваме на Чао, отиваме на пазар. Дори си не назвали! Малко горе му да сложа. Гре. Каква е тази чанта тук? Сега я видя.
Документи за установяване на Мая Иванова. Не. Тя е осиновена. Не може да е. Да ти кажа нещо. На мен? Или на мен? Всъщност да ви кажа нещо. Размислих и реших да бъдем приятелки, макар че вие сте много лигави, така да се каже. Много сте лигави, прекалено даже. Ти си глупачка! Ти си лигла. Ти си глупачка! Ей, сега пак ще се скараме. Вие вече сме се скарали. Престанете! Ти си глупачка! А ти си лигла. Ей, сега пак ще се скараме. Каза го! Не мога да понасям Александри. Добре, че си облякала. Трябва да ти кажа нещо много важно. Какво? Нещо за Мая. Знаеш, ние не няма какво да си говорим. Напротив, със сигурност ще се заинтересува, защото това е нещо много деликатно и важно. Става въпрос за твоята скъпа дръжка Мая. Разбрах нещо, което всъщност не знаех. Я ми припомни, майка й беше онази учителка, нали? Онази, как се казваше, забравих името. Да, тя беше директорката. Да, тя е нейната майка, нали? Да, разбира се. Тя Ивана ли се казваше? Не. Знаеш тя. Аз те заразя, пише, че родителите й са Ивана и някой друг, който всъщност забравих, защото тогава бях малко пинала. Да. Само една чашка бях изпила. Сериозно ли? Тя е осиновена? Да, това означава, що майка и не е тази, която пише на акта и зараждане, значи Мая е осиновена. Как ще го кажеш? Защо лъжеш? Не съм осиновена. Ти си една лъжва. Напротив. Осиновена си, видях документа ти, е факта ти за раждане, който беше така добре скрит. Ти очакваш, аз да ти повярвам. Ами, помисли си защо майка ти напоследък вече не се грижи за теб толкова много. Напоследък се Напротив, грижи се за мен. Сякаш не е твоя майка и ти не си нейна дъщеря. Ти така си мислиш, това не е вярно. Вярно е, видях дори документа, в който пише, че тя не може да има деца. Тя е стерилна, Мая. Стерилна е. Ти си луда. Никой не ти вярва. Остава си същата пианица. Аз видях и себе ако искаш вярва, ако искаш не е той си проблемът. Казва, че най-голям слепец е този, който не иска да прогледне. Тя лъже. Знам, че лъже. Не си сигурна, Мая. Трябва да видиш документите. Трябва някой вече... Тогава защо тя не го е казала? Защо не разбереш, че тя е една голяма лъжкиня? Откъде знаеш, че е лъжкиня? Не сме сигурни. Нито да знаем дали, а я наричаш лъжкиня. Разбрати, това, което знаме достатъчно, че пие, пуше, взима наркотици, достатъчно, не е ли? Не е достатъчно. Може и да е пияница, но може и да казва истината. Не си сигурна. Трябва да видиш документите. Това не остава. Дори да не даде приятелка да е срещу